Гледай краставиците тук. Това са краставици. Това са тиквички, зели, моркови. Чакай се, ела. Давай нататък. Гледай сега, това е чушки. Това е чушки, ония чушки, там да такова всичко. Добре. Виж, сега давай сега насам. Тук домати. Гледай, виж. Тук бързо да такова. Виж са чушки. Гледай домати. И всички домати. Но, гледай, ела. Ето да искам, ето мой да снимат катическа села. Гледай. Колко ще набереш? Гледай. Добре, супер. Ела, той нищо не, чакай още искам съм ти казвам. Той нещо всичко домати, имам тук 500 корена домати, ето. Гледай сега, 2, 4, 6, 8, 10, до тук е 10. Гледай тук. Тук имаш 500-600 корена най-малко. Това са картофите. Сега по-нататъка. Идвай тук сега насам. Тия картофи от тук до тук са нашите и тия на зранката. Тъй, по-нататък. Гледаш, така, айде така може малко да снимаш. Така. Тъй, по-нататък. Имаме грах. Този грах е наш. От тук до татъка. Ето е грах. Ето, гледаш. Добре. Така, тия картофи, то сред е мой. Ето, това са пъпешки. Аз ги слагах, тия ги слагах. Единките тук. Нататък ето е. Много работа, разбери, ма гледай, виж, той всичко... Ей, ай сега да вървим. Добре, да, нататък. От тук. Чакайте, оттам, по-лесно ела. Гледай, така. Викаш как е. Сега, ти нещо никъде не съм правил грах. Гледай се. Тук съм фърл 1-2 тона вода. Сега мога да поливам. Гледай сега, това ще сега ти нещо. Тук, ако имах помпа, тук трябва да бъде още по-бомба работа. Сега, тук ще бъде той нещо, ще бъде баня тук. Тук. От тук до тук баня, ще е надолу баня. Сега, по-нататък. Той се казва, той е пак само нашия град. И сега трябва да го бера. Сега, ела тук са насам. Той нещо от тук насам, това е нашето. Всичко е нашето до тук. Ето тук, до тук са моите. Сега ще наберем лук. После ще наберем лук. По-нататък. Той запи. Сега, тук са. Оня ден съм ги следил. Гледай как е направено Добре. Където не се е прехванал, съм сложил всичко ново. А то още не е готово, моето момче. След. Ти. Сега, това са краставиците тук. Ето ги. Така. Сега. Тук някакви екипи. Това е морковите тук. Така морковите и ти тук. Ти искаш може да ги заснимаш. Я гледай какви големи хубави тупичките са да таклони. Това е цвекло, такова салатено с цвекло нещо. Добре. То с чесън е пакнал. И зелето почва да става. И този бок всичко е наш. Всичко. Така, продължаваме сега нататъка. Това е бял бок. Така може да снимаш малко на тъй на сезон. Това е друг бок. Това е пак, всичко е за нас. Добре. Така. Ето и ето пак. Много труд. Така. Очакваш ли толкова нещо? Много. Много, Дъските,
Чакай, да се нагоре. Хайде. Тук има граф. А вие не сте видели тук от тази страна и там.